Ама аз в тия картички, които ги откривам, той си имал доста туристи, които са идвали в началото на века. На времето имаше много такова. Ама те още преди тебе даже. То се едно 1900 в началото там някъде. Много туристи. От цялата страна. Защо толкова са идвали тук? Явно чисто им е харесвало. Много софиянци идваха тук. По цяло лято по къщите имаха квартиранти. Ясно. Не, аз сега по картичките, аз иначе не знаех и тогава се усетих. Нали? Като си говорихме с тебе за колко хотела и колко ресторанта е имало. Общо 13 кръчми са били. 13 кръчми? 13. Мале, много са. И сега кръчми си имала клиентела. Да. Там дето е пицарията, отзад имаше ресторант градина, лятно време работеше, дядо и Стефан от време на време, лятно време ни водеше на кебабчета. Да. Бобивица е тук някъде. Как е читалището, срещу него е съда, това е едно високо тесно. Това не е ли било където е библиотеката? Това е, по-първо е киното и след това следващото е библиотеката. Библиотеката. И нагоре са частни сгради. Това от долната страна, което за него ли ми говориш? Това, което е долната страна, е съда, това високото. Да. И до него да има нещо закачено, там беше Бобилица и отиваш към полицията. Той съда е бил отгоре. Не е бил... Долу е било околийското, разбрах. Да. Той е било съвсем... Там си беше отделно съда. Различно е било, да. Ясно. Виж колко хубави сгради са ги разрушили. Да. Тие дето от западната страна, то е престъпление. Да. Верно. А се бориш нещо да е правено 900-та година. Ма те са страхотни. Даже може и преди 900-та, защото вече 906-7 година, като гледам некъде дати, те са си били направени. Да. Дядо, защото те са били богати хората тук от... може би са правени по-турско. По-турско са правени, защото тук всъщност това, което пише, че Пирдоп е бил много добре по турско време. Защото са търгували много с Цариград. И всъщност... тук турци Пирдоп е имало много малко. Златица са била. И тия ден викат македонците, турците се изселват и македонците са заселвали се ги така безплатно. Са идвали. В Златица. И от тогава на Златича и се викаме македонците. Повечето са от македонски происход. Така са заселили. Те може и да не знаят повечето сега, вече са позабравили, че... Не са го забравили, че са... Те си имат рода там. То не е толкова... Може, да. Те си имат родата им по Македония. Да. Добре, тая църква, като са сменяли камбаните и са ги слагали на Александър Невски, ти си бил дете. Те са на една камбана. Една камбана, да. Най-голямата. Да. Той е имал всъщност някой тук, който е бил отговарял за църковната дейност, ама трябва да го погледна какво пишеше по бележките. Сигурно... Има от Пирдоп някакъв митрополит. Да, точно. Да. Паметника му е в нашата църква. Да. На входа. Да. На входа вляво, като влизаш. Да. Пишеше тук, че аз това не го знам, трябва да го проверя, ама пишеше, че Пирдоп е бил с много образовано население преди, даже в голяма част от времето преди София, по глава на населението. Да. Те явно са си били, да. И какво викаш, имали сте хор, имали сте танцова? Кое? Имали сте хор, танцова? Хора, ма голям. Да. Много народ бехме. Танцова трупа и страхотен оркестър. Да. Духова музика с комплекта, цигулари, контрабас. Да. Страхотен оркестър.
А то оркестър, те са... Ети банката отгоре с тази частната къща, ето е читалището. Да, И да, тази да. къща я съборих. Да, да. Аз се сетих, че се е съборили, защото я видях, че е точно до нея Да. и не... Да. Ясно.